Там да ходим. А нагоре те Накъде? жълто там. Али да ходим Чакай, от че не там. те виждам това черно стъкло. На къде да заходи, викаш? Виж гумите къде завиват, една там да тръгваме надолу. Натам? Е така го обижда да те пръсна глата е. Няма. Чакай пак да се помоля, че моята А маса така е сега, тук. помоли се. И се извини. Тук. Извини му се. Извинявам се. Няма още джандари. Ще чакаме. Как нямаме? Няма, вика, достатъчно е. Елия, Да. с м или с н? Снап. А, С М. аз тъмън ще я така, че не си е Нели Амелия си, ама добре. Ая Мелке, Карамелке. Ха-ха. Цънки гунки ще ви дам чат. Юб. Лошо, че имаме куки пак, ти може да оберем. И как така дойдоха куките без да ти обрани, не разбрах. Едем. Някой е много нервен. Става старши малко. голям проблем. Дойдаха, откраднаха Чакай сега. колата, то сме викали дей за... Аз Бягам по пътя. отиваме. Ти откъде го виждаш, бе? Аз съм тук на главен граш, нали търси нова птичка. Верно, да. Как на света, че ще ти кажа. Гати мъката днеска. Залети, брат. Никой не знае къде е. Никой не знае къде е това лети. Стъйки жълте, ама то пак. Магазин. Ими магазин, ама да пуснем това и да си търсим някой, да? Най-добре да пуснем Амели. Потъпено обратно е. Добре, така става, добре. Ама трябва някой да мине от другата страна. Няма. Добър вечер, Симо. Ако има полицай в чата, бързо. Няма да стане работа. Да. Тръгваме. Викам, Тоско излезе, казвам му мял по станцията, вътре ще стане бал. То си къде за. Сега ми вика, ти вика, с няма желание вече и не знам си какво ми викаме да стегаме теории тук на... Преди да тръгнем, преди да тръгнем, само ми дадете 5 минути, от 5 до 10 минути и на кой да звъна? На Ние Йосиф, на докато се тебе? организираме, виж се организирате, ари. Влез в станцията, той ще ти каже станцията. Не, Дай да каравац, направо ти казвам, не Слизай, мога с качвай тебе. се. Ти Влизай, не пътя. мога, аз направо. Този град, цял живот живееш в този град, не го знаеш. Надявам, той има едно направо. Една дупка има не... Яу. Боли отвънка, един вътре. Така свиди, така. Айде, чао. Гюле. Какво искате? Мамая ми само флашки да направим, бе. Има и патлаци. Не знам, сега ще го... Дай да Ами, тук ни трябва един човек, който да пази на едно място. Да, пътуваме, защото минаваме под мост, губи се обхвата. Ето го, видяхме го, ти стои. Да, не качва. Не качва, защото работи дедака. Няма време за YouTube и за стримове. А вие откъде дойдехте тук? Ами... Къпи радиослушатели. Тази вечер ще се легнем по-рано. Като белите хора. Няма го момчето, няма го. Къде да е то? Благодарим ти, братко мой, наистина за огромната подкрепа, приятелю. Айде, бе. Айде. И ми действаме по процедура. Докато не оберете, няма мърт да стоят там да чакате. Да, точно той. Ти ако видиш някой да подскача, казвай да го вземам. Там имаш човек, чата. Човек ли беше ти? На това бе, на пилбокс. Няма начин да не сме. Мамо, свръх бърза гонка. Направо свят ми се заведе толкова бързо. По-бавно трябва да караш. Да караме. Сам се дръж. Сгасва. Тръгна. Ще изгасни. Виждаш ли там долу дупката? И тук давай. Той на гумите как се казва, така са изкривени. Орез. Ти ги изкриви тези губи така. Не бе, тя... Газ?
Айде, гюли. Се занимава. Дай да вземе като начало някаква кола, като хората. Той търси, баба, то коли няма, виж. Тя колата майната е. Колана не ми работи колана. Его е, звъни. Добър ден. Аре бе, какво става бе? Дано не изчезне колата. О, 17-ти апартамент. Чакай, ще устой след май моми, мисля. И това е. Не, нито план имаме, не го прави изобщо. Чудо да се поправя колата. Тази вечер не може да се доредим до нищо. Не бе, аз ви казвам, тази вече сме бати кариците, човек. Иде 2 лято с топля вече. Ама ти казвам стото. Той няма да къде ходи тук. То средства наш човек, вижда какво кара. Това завоя без да се удари. Като нас, бе. Точно. Няма проблем. Таблети, документи, никакъв проблем. Държи си ги в тебе. Добре. Все пак ще ми трябват 5. Ще стоим се ръководим по сладки приказки. Айде, че са без сенса, бе. Без сенса. Какво случва? О. Тук се правят татуировки ли? Еми да я взем, колко бе? Да. Взем бе колата. Ще Радо? Емила, от вас. дадох му такова, бе, право на нов телефон да обажда, Нека и право на адвокат му дай. Той да не е задържан, бе. То си има ти гледай. Синьо бял. Да, точно Мамо! 360 каза, че струва 360, да. Моя мотор. Къде би трябва да намериш тази женска, тя ти ще го прехвърли, тъй като... Дано този красив, тъмнокож мъж. Амен! Ако махна тез, още 12 кг, кое тежи толкова? Водите! Оп, сега вече. И Има, да има, така, ще ти Александър. кажа да не държиш толкова здраво мотора, да фаниш момичето, не се прави на удари. Ама аз как да фана момичето, като си спря по средата на улицата, щехме ставим и двамата на палачинки. Ама аз те видях. Още мога да се гласува. Значи в полунощ ще го спрат. Банка, защото бижутерията сега Банка, правят. банка, Тя бижутерията Банка повече не да не може банка, как да ви го кажа? Бижутерия може, банка да не може. Да, точно така е. Не Не знам. Чакай бе, чакай бе, Този мотор. чакай бе. Чакай, чакай. защо ме пускаш? Не, Да. Ми те са тук, бе, колега. Ето ги. Те могат да са тук, бе. Какво правим? Те се слезали от колата. Ага. Не са, ма, виж. Колега. Хайде, колега, адъл да стане. Ще има ли град? почвай, почвай. Чакай да се събера куфара. крем повечките са свършили, да знаете. Няма. Той беше на сигнал. Той беше на... Ето. Там 65, 70. Повече от 60 FPS не ти трябва в тази игра. Сами ходиш. Безопасност. А режат ли? Режат. Безопасност, ма виж, не ти свършиха никаква работа. Ама това много ма дразни, го махам. Да не показва FPS-а. Направо ще ограбя факса. 9 часа ли бе? Мале, 10. Нищо не пиша за тесна. Стой! И банкомата му завиш и търси птичка. Търся.
Не може всеки път метро, верно е. Колкото искам да е забавно, да е смях, да е екшън. Айде. Thank you. Йоско се оправи спокойно, голям човек е. Йоско се оправи живота. Аз да намеря заложник пък. Вземе обратно вътре бързо. То взема бе. Ще изчакате малко тогава. То сте казвам, дай ми оръжието направо, че го направим тук къде е. Дай. Дай, то ще... Ама ти си знаеш. Първи сме тази година, гаранция Франция ви казвам. Те сами ходиш. Безопасност. А режат ли? Режат. Безопасност, ма виж, не ти свършиха никаква работа.